Благодаря. Хубав подарък за рождения ти ден. Какво коментар срещате? Ми напрегнат двубой се получи вече. Бе. Казах веднъж, много напрегнат двубой. Радвам се, че успяхме да победим, защото трите точки бяха много ценни за двата отбора. Русията 21 години без победа в Стара Загора се вдигна днес. Ми радвам се, че успяхме да го вдигнем. Това нещо да победиме. Левски, трудно се играе срещу Левски, каквото и да е състоянието на отбора и какъвто и да е отбора. Това е Левски, много трудно се играе срещу тях. Това бе много важно за феновете. Твой коментар за тях. Уникална атмосфера днес на стадион Берое. Да, много съм радостен, че както аз с отборниците ми, че успяхме да зарадваме толкова много хора, дойдоха на стадиона да ни подкрепят и ние сумяхме да ги зарадваме с победа. Предуспата запази хладнокръвие, топката влезе. Разбира се, нормални неща, дуспи се вкарват и се изпускат, които не е бил той не е изпускал, така че радвам се, че сумях да вкарам. Държахте се достойно в последните минути на матча, нещо повече даже. Ми, да, в смисъл, можеше да контратакуваме по-добре и да отбележим втори гол, с което да си подпечатаме победата, да не треперим до края, но и... Той влезе всъщност. Ми, влезе, съдята свири фал, не видях ситуацията. До след два мача за купата с Лудогорец е много важно гостуване на Черно море според теб. Кой от трета мача е по-важен или всички са еднакво важни? Ами, имаме амбиции да защитаваме купата си. Все пак спечелена през миналата година с много труд. Ще отидем в Разград първия матч, ще се представим достойно, пък от резултата ще видим за следващите два матча. Далече матч с Черно море, за да мислим за него. Вече играхте с Лудогорец за суперкупата. Каква ще е разликата в срещите за купата и прямо този за суперкупата? Еми, няма никаква база на сравнение. Онова беше един матч, като репетиция при началото на първенството и като да погледнем как сме се представили през миналата година. Сега са два мача, съвсем различен заряд, съвсем различно нещо. Проси пожелай за рождения ден. Място седмицата, купа, евротурнир или трите заедно? Еми, първо крачка по крачка да... Ако може да се представим добре с Лудогорец и да влезем в седмицата. Останалото от нас и зависи. Колко гола ще караш този сезон? Каква цел се поставя? Ми, още един поне. Благодаря.